В България все още хиляди млади хора срещат бариери по пътя към образованието. Особено уязвими са ромските ученици, често поставени пред избор между бедността и мечтите си. Но какво се случва, когато получат шанс? Когато някой повярва в тях? Проектът UniYouth е точно за това. Искам да уча педагогика. Предучилищна и начална или социална. Мечтам да стана един добър лекар, добър човек, да създам хубаво, добро семейство и да помагам на хората, когато и с каквото мога. Искам да стана фармацевтка или лекарка. Искам да кандидатствам в Софийския университет, начална педагогика. Това от малък си ме влечеше да бъда учител, да бъда на тяхното място. Промяната се случва и хубавите неща, въпреки всички предизвикателства, през които минаваме, се случва с всички нас. Нека заедно продължаваме да сбъдваме мечти, да покажем, че сме смели и можем. UniYouth вече работи с ученици от 6 партньорски училища в България. Всяко дете, което завърши, е една крачка към по-добро бъдеще за всички ни. Преминах през някои неща и стигнах до това, което искам, но сега тепърва предстои да продължа към пътя. Било ми е трудно това, че понякога ми се е налагало, да остана вкъщи, за да гледам брат си и сестра си и да пропусна, примерно, нещо, на което аз съм искала да присъствам. Записах да уча, защото виждам, че образованието е много важно нещо. Хубаво е човек да има професия и да работи нещо, което му харесва да работи. Аз съм Виктория Илиева от село Долно Церовене. Това е едно монтанско село. Студентка съм първи курс в Медицински университет, по-точно факултета по обществено здраве и съм в специалност лекарски асистент. Проектът предлага пълна подкрепа от наставничество и индивидуални консултации през допълнителна подготовка за матури до срещи с работодатели и посещения в университети. Unicredit Банк и Unicredit фундацията, тук е тяхното лого вече. Те ни подкрепиха и повярваха в нас с една страхотна инициатива, която ни позволи да работим с 180 младежи от цяла България, с 180 ученика в цяла България до момента, да правим обучение за меки умения, да правим менторство и кариерно ориентиране, да включваме и да подкрепяме деца с подготовка за матури. Курс по български език и литература, в който участвах, смятам, че ми даде допълнителна подкрепа от тази, която получавам в училище, която смятам, че е крайно недостатъчна. Първото ми даде преподавател, на когото мога да разчитам, когато имам някакви въпроси допълнително извън училище. Другото, което ме запозна с други мои връстници, които са на същото положение, в което съм аз. Тъй като аз имам голямо доверие на арете и съм сигурна, че те не биха се скатавали с уроците, реших да й се доверя да се включи към тези курсове и наистина постигнах резултатите, които исках. Без тази подготовка не мислех, че щях да изкарам висок резултат на матурата. Докато присъствах на тези уроци, научих доста неща, които в училище не наблягат на тях и не ни ги обясняват, а просто гледат да си придупат материала, ако мога така да се изразя. И всъщност успеха ми по български се вдигна с 1 единица. Нещата, които в училище не ги говорим, дадохме възможност да ги изговорим, не да ги чуя, да пререша някой друг тест, който в училище не остава такова време, понеже там учим предимно литература. И нормите, правописните, като цяло доста неща, които не правим в училище, там ги правихме.
Благодарение на този курс успях по-лесно да науча за творбите, метода на преподаване беше много добър и мога да кажа, че доста ми помогна. Имаме много повече приятели, разбира се, с които си комуникираме, пишем си, дори се виждаме. Когато видят някой като вас, те ще предпочитат утре да намерят мрежа от съмишленици, които да подкрепят нашата работа. Разбирате ли? Защото те казват, там е Мари, там е Любо, там е Рали, там е Димитър, там е Вергиния, там е Блага. Това са страхотни деца и затова ни е супер ценно и важно. Сега, когато вие получавате подкрепа от нас, по някакъв начин вие да сте имиджа на тази фундация, за да можем да продължим да подкрепяме деца като вас. Те вече са студенти. Медицина, педагогика, фармация, социални дейности, публична администрация, икономика, информационни технологии. Те са първите студенти в своите семейства. Те вече са пример. За мен образованието е най-важно, най-ценно и човек, ако няма образование, не е това, което трябва да бъде.